bass thumping, рекорд скреч. Чуваш ли този звук? За Митко Хайпър и Митко Шоколада, братовчети от Стомана. Слушай! Стъпва тежко, градът се тресе, Хайпъра е тук, кой ще го спре? Енергия в кръвта, погледа е чист, в играта е лидер, не е статист. Шоколада до него, стил и класа, държи фронта здраво, не знае милостта е раса. Двама братовчеди, един и същ код, тръгнали от нищо, днес са на ход. Митко Хайпъра, Митко Шоколада, вдигат лъпвата, не търсят награда. Братовчеди до гроб, в огъня влизат, враговете им само праха им описват. Кой е на върха? Хайпъра и Шоколада, бетонна стена. Митко Хайпъра, Митко Шоколада, бетонна стена. Няма фалш тук, всичко е реално, движат се умно, но действат брутално. Ако единият падне, другият вдига, в тяхната книга страхът не достига. Хайпъра е искрата, Шоколада е огънят, който се закачи ще усети удара. Кръвта е гъста, връзката е вечна, силата им е тук сурова и пресечна. Единият е огън, Хайпъра, другият бетон, братовчета и легенди. Тишина в залата! Митко Хайпъра, Митко Шоколада, вдигат ръцега, мето